Какво бихте направили, ако откриете град, изсечен изцяло в скалите, пълен с тайни и легенди? Перперикон, разположен в сърцето на източните Родопи, е едно от най-мистериозните и внушителни археологически открития в България. Този каменен град е бил обитаван още през каменно-медната епоха, а по-късно се превръща в важен тракийски култов център. Перперикон е свързван с прорицалището на Дионис, място, където цари и военачалници са търсили съвет от боговете. Разкопките разкриват монументални дворци, храмове и гробници, свидетелстващи за изключителното майсторство на древните строители и тяхната духовна култура. През средновековието, крепостта се превръща в ключов стратегически пункт, устоявайки на множество обсади и играйки важна роля в защитата на региона. Перперикон впечатлява не само с мащаба си, но и с уникалната си енергия и атмосфера, които привличат учени, поклонници и туристи от цял свят. Това място носи духа на хилядолетия, съчетавайки история, митове и мистерия в едно незабравимо преживяване, което продължава да вдъхновява и днес.